Ако си собственик на маркетинг агенция и искаш да увеличиш продажбите си чрез автоматизации и чат-ботове, не изпускай това видео. Представи си, че можеш да отговаряш светкавично на клиентски въпроси по социалните медии като Facebook, Instagram, LinkedIn и други. Като собственик на агенция знаеш колко много време отнема това. Отделно няма кой да го прави вместо теб и само ти знаеш отговорите. Имам решение за теб. Създадох метод, който в няколко стъпки ще ти помогне да създадеш отговори на често задавани въпроси, които да използваш в автоматизация и чат-ботове. Виж и стъпките. Вземи тези категории, които ще видиш на екрана и ги добави в една спредшит таблица. Сега мени за всяка категория и поискай от ChatGPT да ти напише списък с въпроси. Сега за всеки един въпрос, т.е. запис в таблицата, поискай отговор от ChatGPT. Запиши Excel файл или Doc файл и го качи в BotPress под формата на Knowledge Base или така наречената база от данни с отговори. Ето как изглежда моята таблица. Последваме за още автоматизации и чат-ботове с изкуствен интелект.